Уважаеми Oriflame лидери, скъпи партньори, обръщам се към вас, за да ви поканя официално на най-важното събитие за годината. Нашият Oriflame-ски семинар, директорски семинар и директорска гала вечеря. Разбира се, че основното нещо е да наградим всички нови титли, най-успешните през 2017 година. Обръщам се специално към тях. Поздравявам ви за това, което направихте и чакам с нетърпение момента, в който ще се видиме на сцената, за да ви връча вашите чекове и вашите директорски значки. А иначе, ви каня в едно прекрасно място. Напълно реновираният обновен хотел Рила в Боровец. Сигурен съм, че ще прекараме заедно ни незабравими 3 дни, защото хотелът разполага с всичко необходимо, за да се чувствате у дома си. Ще имаме незабравими семинарни дни, в които сме подготвили страхотни теми. Сигурен съм, че ще намерите и достатъчно причини да почините в спа центъра на хотела, да се потопите в басейна, да отморите точно тук, където се намирам аз, в този прекрасен лоби бар. И не на последно място, разбира се, да се забавляваме до сутринта на нашата гала вечеря. Поканил съм и специални гости. Наш специален гост ще бъде регионалният менеджер за Централна Европа Никлас Фриск, а също така и ценен опит ще споделят едни от най-успешните млади полски лидери. Така че всичко е готово. Единственото, което очакваме, е вас. Стягайте багажа, ние сме тук и ви чакам, за да кажем заедно на здраве за успеха ни през 2017 и още повече, разбира се, за успеха ни през предстоящата 2018. Чакаме ви!